Здравейте хора, днес ще правим тайни! И сега за този видеоклип ще направя един дрифт! Добре, не успях. Да започваме, тук му съм ви довел до първата тайна. Извеждате си просто едно фанерче. И аз малко ще побързам с тролетката. Както вика Евин. Тук има проход, през който да минате. И като дойдете тук, ето този камък трябва да се премести. И има тук нещо секрет, което ясно не знам какво е. Това просто като играх играта и си викам, айде да потърся малко тайнички. И е тук намерих една тайна. И да отиваме към следващата тайна. Хора, докато пътувам, може да се абонирате за Никитовно и Тракило, с който правихме едно видео за тайни, ама сега съм самичок. Хора, нали виждате ето тази карта, дето я държа. Можете да я вземете от летището. И ще ви покажа къде можете да отидете с тази карта. Намира се ето тук. И като искате, можете да дойдете тук. Не, мразата обнов апдейт. И ви пращате ето тук, дето има дори и хеликоптер. Така, ви отивам сега към другото място, което е. Тук се качвате по тези стълби. И трябва да отидете до този асансьор и трябва да сложите картата. ID карта, служи се и ви праща ето тук горе, където пак има такава карта. За всеки случай, ако чакай да си смахна картата, тук има карта. Да отиваме към следващата тайна. Хора, правите си ето тази къща и идвате така, ще се заключа за всеки случай да влезат. Идвате тук, така и тук има едно бутонче за ето тази. И като го натиснете и се отваря сейфа. Да отивам към следващата тайна. Хора, спокойно не съм си сложил ефект на гласа. Просто съм болен. И заради това накачвам. Ай, почнах училище вече. Хора, идвате ей тук и трябва да се качите по ей това. Докато се качвам, хора, може ли да ми пишете в коментарите коя игра, освен Roblox, искате да играя? Опа, без исках паднах. Чакай да вземам по-бърз мотор. Коя игра искате да играеме и ще го направя, когато искате. Само да не е Майнкрафт, че на Майнкрафт ми забива. Без GTA, защото нямам, защото играя през телефон. Ако искате ново видео с някой, което няма никога да стане, не правите същата грешка като мене. Хора, стигнахме до мястото. Тук се качвате горе и имате два дрона. Качвате се на който искате, може с приятели. Аз качвам по принцип на той, защото той ми е по-хубав, от по-високо скачам. Ако искате, ще махнете дърветата, просто е така по-хубаво, че имам чувството, че съм в гората. И време да отивам към следващата тайна. Хора, стигнахме пак тук, където ви бях показал в канала на Евин с него, тук, това. Идваме пак тук, минаваме от тук и, нали виждате, ето това място. А това знаете ли на кой нещото е? Моето. И да така, правите това. Не, ще го на това. Така. Чакай. Как беше, бе? Как го правих преди? Спряме и виждаш. Така. Оп. И влизате тук, където виждате ето това черно купче. Чува се какво ли се прави с това купче? И сега те да и може да го гръбнеме.
Някой да ми пише какво прави това купче в коментарите, моля ви. Опа, побърках. Арбе, излез. Така. Не бе, излез, тъп герой. Герой ми не иска да излезе. Ето. До следващата тайна. Хора, чаках тук една минута. Ето тук. Някой от вас може да знаят тази тайна. Дето с футболното игрище. Това го виждате. Отида да сера, брат. Мога отвори за портата. И ето го сейфа. Много хора си мислят, че това е най-бедното място на света. Ама това е най-видното място да го скриеш. Не можеш ли в туалетната да го скриеш? Идаш и почнеш. Ома. Моля! Това ще го снимам. Хора, идвам тук в тая тайна. Но не знам дали още съществува. Защото не знам дали съществува изобщо още. Чакай да видя къде беше. Къде е тази тайна? Не съществува. Преди да съществуваш, трябваше да има лист с код, който въведеш в беше банката и би трябвало да ти даде робъкс. Не, робъкс ми пари в Брокхевън, не да гърмиш банката. Или карта, не знам. И тук ще ви покажа още един истерик. Това е уж да го кажем като... помните ли апдейта с... Така беше? Апдейта, дето имаше безплатна метла. Това май е вещицата оттам. Истерик. Да, отивам. Сега ще дойда. И хора, избих полицията, буквално си заставиха колата. Ето го стрелям само. Аз. И полицията избяга нагоре буквално, тук. И до тук ще бъде това видео, да ги изби. Бай-бай. И до следващото видео. Или до вечера, че ще снимам за партия апдейт.